Отдавна си замислях как можем да учим децата с лекота да събират и изваждат. През прекалено много да мислят как се получава събирането и изваждането. Сега ще направим демонстрация с двама малки 6-годишни палавници, които ще покажат как могат бързо и лесно да събират и изваждат числа. Искам бързичко да броите и двамата до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така, сега от 10 до 20. 10, 14, 16, 15 изкукнахте. Айде, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Добре, сега искам да броите 0, 2, 4. През една цифричка. 0, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 12, 12, 14, 16, 18, 20. Добре. Колко е 2 плюс 2? 4. 4 плюс 2. 8. 4 плюс 2. 6. 6. А 8 плюс 2 колко е? 8. 8 плюс 2. 10. 10. 10 плюс 2. 12. 12. 12 плюс 2. 14. Без да крещите, спокойно говорите. А 16 плюс 2? 16 плюс 2. 18. 18. 18 плюс 2. 19. 18 плюс 1 е 19. 18 плюс 2. 18 Плюс 2. Плюс 1 е 19 и плюс още 1 20. 20. И колко е 20 плюс 2? 20 плюс 2. 22. 22. 20 плюс 4. 20 плюс 4. 4. 24. 4, добре. А 24 плюс 4? 24 Плюс плюс 4. 4. 28. 28. Добре. А колко е 32 плюс 2? Какво? 32 плюс 2. 34. 32 плюс 2. 34. Е тогава колко е 24 плюс 2? 24 плюс 2. 24 плюс 1 и плюс още 1. 24 плюс Плюс 2. 2. 26. Точно така, 26. А 26 плюс 2? 28. 28, без да крещиш те. А 28 плюс 2? 8 плюс 2. Колко е 8 плюс 2? 10. 10. Хайде бройте сега 10, 20, 30 до 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100. Колко е 10 плюс 10? 10 плюс 10? 20. 20. 20 плюс 20? 40. 40. 40 плюс 20? 60. 60. 60 плюс 20? 80. 80 плюс 20? 100. 100. Добре, 100 плюс 100. 100 плюс 100, 102. 100 плюс 100, 200. А 200 плюс 100? 200. Плюс 100, 300. А 300 плюс 300? 400. 300 плюс 300. 600. 300 плюс 300, 600. А 400 плюс 400? 400. Плюс 400. 500. 4 плюс 4 колко е? 8. 8. Е тогава 400 плюс 400? 800. 800. А колко е 50 плюс 50? 50 плюс 50, 100. 100. А колко е 100 плюс 100? 100 плюс 100, 200. 200. А 200 плюс 200? 300. 200 плюс 200. 2 плюс 2? 400. Добре, 400. А 400 плюс 100? 400 Плюс 100? 4 и 1? 500. Значи 400 плюс 100, 500. А 500 плюс 100? 500 Плюс 100? 600. Е колко тогава? 500 плюс 500. 5 плюс 5?
5 плюс 5, 10. 10. 50 плюс 50? 100. 100. 500 плюс 500? 500 плюс Плюс 500, 500? 1000. 1000. 1000 плюс 1000? 9000. 2000. А 2000 плюс 2000? 3000. 4000. 2000 плюс 2000? 4000. А колко е 5000 плюс 5000? 10 000. 10 000. Добре, хайде да видим изваждането. Колко е 10 минус 1? 9. 9. 9 минус 1? 8. 8. 8 минус 1? 7. А колко е 5 минус 5? 5 минус 5. 0. А 3 минус 3? 0. 0. А 20 минус 20? 0. 0. Добре. Сега искам да броите така. 0, 5, 10, 15. Започвайте. 0, 5, 15, 20, 25, 30, 35, 50, 35, 40. 45, 50, Така. 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. 100. Добре, чудесно. Колко е 5 плюс 5? 10. Колко е 15 плюс 15? 100. 15 плюс 20. 15 плюс 15. 10 плюс 10 и 5 плюс 5. 30. 15 плюс 15. Това е 10 и 10, 20 и 5 и 5, 10. 20 плюс 10 е 30. 30. Значи 15 плюс 15 е 30. Колко е 30 плюс 5? 30 плюс 5 30 плюс 5 е 35. Колко е 35 плюс 5? 40. Значи 35 плюс 5 е 40. А колко е 45 плюс 5? Плюс 5. 50. 50. 50 плюс 5? 60. 50 плюс 5 е 55, а 55 плюс 5 – 60. Колко е 65 плюс 5? Те слушай и отговаря. 65 плюс 5? Плюс 5. След 60 колко следва? 70. Значи 65 плюс 5 е 70. Колко е 85 плюс 5? 85. 5 плюс 5. Ага, да, 90. 90. А 95 плюс 5 колко е? 95 плюс 5. 100. 100. Добре. А колко е 101 и 101? 102. 100 плюс 100 е колко? Е 200. И 1 плюс 1 – 2. Значи 101 плюс 101 е 202. Кое е това число? 10. 10. А това число кое е? 100. Така. А това кое е? 1000. 1000. А това число кое е? 2000. 200. Това е 200. А това кое е? 300. Това е 300. А това кое е? 800. 800. Добре. А сега? 8 хиляди. Браво. 8 хиляди. А това кое е? 9000. А това е 9 хиляди. А това кое е? 10 000. Това е 10 хиляди. Добре. Сега да видя дали това ще познаете. 100 000. Добре. Това е 100 хиляди. Много знаете вие. А това колко е? 200 000. Това е 200 хиляди. Добре. Това кое е? Число. 21. Добре. А това кое число е? 23. 23. А това е? 28. И 8. Добре. А сега това число кое е? 20. Това число кое беше? 210. А това е 210. Добре. А сега това число кое е? 310. 310. Добре. А това число кое е? 3000. 3000. Добре. А това число кое е? 20 000. 20 хиляди. Добре. А това число кое е? 50 000. 50 хиляди. Добре. А сега да видя дали па ще познаете това число кое е. 100 000. 1100.
Хиляда. 1000 хиляди, 1 милион. 1000 хиляди и 1 милион. Това е 1 милион. А това кое число е? 2 милиона. Това е 2 милиона. Добре. А това кое е? 10 милиона. Това е 10 милиона. Добре, достатъчно. Много добре си представихте. Смятате чудесно. Край.